Така, и здравейте хора, аз съм Михаил и днес ще играем Да Ху, така известната игра. И да, извинявайте, че заеквам, но просто това ми е първото видео, което снимам. Може да канал, може да таковате и както казвам, може да лайкнете с бутон. Днес целта ни е да стигнем 2500 респекта, ето тук с трите точки. Това е целта за денят. И нека да отидем да вземем оръжие. Така хора. Нека, искате ли по-скоро да се пренесем в voice chat сервер? Фу, всички са пълни. Нека, мога да... Така, хора намерихме. Здравейте хора, аз съм Михаил и днес ще играем. Добре хора, пренесяваме се към voice chat сервера и днес ще видим какво ще прави тук. Ако искате да правя видеа на Minecraft, защото Roblox не е много яка идея. Искате да я спробвам. Може да заходите и както казвам, Oh my god, no, no! Oh my god. Какво това бе? Някъде ще знам тук. Така хора, как казах, оръжие. Те тук ще опитат да ме пригазят. Не, няма да остава така това. Питай се да се кача на това. Ето. Няма да отивам след тях, ще си купя първо оръжие и това трябва. Така хора, виждам някакъв човек е убил други човека. Мисля, това е гостът. I can't move. You're kidding me. Oh. Oh gosh. Така хора, бе са напред за 1000 респект. Това е доста. Да я спробвам да видя какво ще стане. Нека да вземем Oh my god, no, no! 1000 патрона. 1000 патрона, а това бе. Oh, excuse me. Right, come. Okay, get him. You're kidding me. Please don't, mate. Oh gosh. Oh, we dropped him good. Хора, търсим тази жена да ги убием, защото е много тактикъл. 3 пъти. Не, май тапса, трябва ще ги убием. Виж, 1000 патрона. Няма да го обичам. Oh, excuse me. Right, come. Стой! Okay, get him. Така хора, мисля да пренеса към TNT. Тя игра съм поиграл малко.
така хора, мисля, че това... Да, обисани. И така хора, мисля, че това... Да, обисани.